Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 77-та протестна вечер в София премина с хвърляне на яйца по сградата на Народното събрание. Недоволните отново блокираха движението в района на триъгълника на властта и мирно отстояваха исканията си, които остават без промяна. След това се отправиха на шествие до Орлов мост. Протестиращи от Правосъдие за всеки, боеци от Да България се събраха и пред Съдебната палата в София с искане за оставката на главния прокурор. Според тях Иван Гешев е погазил конституцията и е показал репресивен стил на управление. Те поискаха и реформа на прокуратурата. Двата протеста се сляха на площад Независимост. А граждани, които не подкрепят антиправителствените протести, се събраха при пилоните на НДК, след това се отправиха на шествие по булевард Витоша. Крайната точка на протестиращите беше площад Света Неделя, но органите на реда ги спряха преди Съдебната палата заради другия протест. Недоволните граждани настояха за оставката на президента Румен Радев. Те пуснаха балони във въздуха, като по този начин символично го освободиха от поста му. Не искат и предсрочни избори. Протестът беше под надслов да съхраним единството на нацията. И към международните акценти. Земетресение със сила 4,6 разлюля Албания. Трусът е с епицентър на около 30 км от град Елбасан. През цялата нощ в страната са регистрирани слаби и сравнително по-силни земетресения. Към момента няма данни за пострадали хора или материални щети. И към Беларус, където имаше сблъсъци между полицията и протестиращите по време на поредния митинг срещу президент Александър Лукашенко. Хиляди излязоха по улиците на Минск, след като стана ясно, че Лукашенко тайно е положил клетва като президент на шести пореден мандат. Противниците на държавния глава блокираха централната част на столицата и за пореден ден настояха за неговото оттегляне. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия. Има и пострадали протестиращи. Напрежение и в Съединените щати. Десетки хиляди се събраха на протести срещу расовата дискриминация. Шествие имаше в много градове, а повод за недоволството е убийството на чернокожата Бриона Тейлър. Тя беше застреляна в дома си от трима полицаи по време на обиск. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от служителите на реда, при това не за убийство, а за престъпна небрежност. Максималната присъда, която полицаят може да получи, е до 15 години. Случаят Тейлър привлече вниманието и на десетки американски знаменитости, които се обявиха за край на полицейското насилие и справедливост за убитите чернокожи и техните семейства. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 160 са новите случаи, а направените тестове са малко над 3500. 4,5% на заразените. 726 са в болница, 29 са в интензивни отделения. От оказаните над 19280 случая, 13867 са се излекували, което означава, че близо 72% са се преборили с болестта. 12 души са починали за последните 24 часа. Най-много нови случаи има в София 38 и в Бургас 25. Малък астероид ще премине близо до Земята днес. Той е забелязан от учените едва миналата седмица и премина до планетата ни на всеки 372 дни. Астероидът е наречен 2020 SW и е с размери до 10 км. Движи се със скорост 27 900 км в час и ще премине на около 22 000 км над Земята. Той няма да може да се наблюдава с просто око, но с помощта на телескоп може да бъде видян като бавно движеща се звезда. Специална програма на НАСА наблюдава небето ежедневно за приближаващи небесни тела. Счита се, че в близост до Земята има 100 милиона малки астероида като този. И за финал информация за някои ограничения по пътищата у нас. Бъдете внимателни по магистрала Хемус между Ветрино и Суворово в двете посоки, където се почистват съоръжения и канавки.
Движението в участъка Стара Загора-Казанлък при 213 км в посока Стара Загора е в една лента поради повредено съоръжение на моста на пътен възел на село Якота. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвета и у нас и във Facebook.